В испанската провинция живее бик на име Фердинанд, който е съвсем различен от другите. Докато останалите участват в битки за сила, Фердинанд е миролюбив и предпочита се грижи за растенията във фермата. Един ден, докато полива едно растение в средата на арената, пристига камионът на победителя. Всички животни са развълнувани. Валиенте обяснява на Фердинанд, че този камион отвежда най-силния бик, за да стане звезда на арената. Животните започват да спорят кой ще бъде шампионът, но докато се карат, Валиенте събаря Боунс, който почти настъпва растението, за което се грижи Фердинанд. Загрижен за растението, Фердинанд отказва да се бие с Валиенте, който заплашва да го унищожи, но Фердинанд продължава да го защитава. По-късно, след като бикоборецът избира бащата на Фердинанд за арената, той го пита защо не иска да се бие, но баща му го успокоява, че един ден ще бъде най-големият бик, който арената е виждала. След като баща му не се връща от арената, Фердинанд бяга и попада на ферма, където е приет от момиче на име Нина и нейните родители. Там той израства като огромен бик, но запазва миролюбивата си природа. Един ден, когато Нина отива на фестивал, Фердинанд решава да ги последва. Появява се неочаквано и причинява паника, но в същото време спасява бебе от опасност. Въпреки че хората го смятат за агресивен и извикват контрол на животните, Фердинанд успява да избяга и се връща във фермата. След време Фердинанд отново е заловен и върнат в Каса дел Торо. Там той среща старата си приятелка Лупе, която се опитва да го успокои. Животните се подготвят за избор от известният бикоборец Примеро. Когато Валиенте се опитва да принуди Фердинанд да се бие, Фердинанд отново отказва. В крайна сметка бикоборецът избира Фердинанд за арената в Мадрид. По време на големия ден Фердинанд отказва да се бие с бикоборецът дори когато е наранен. Накрая Фердинанд печели любовта на публиката, която настоява бикоборецът да го остави жив. Бикоборецът се подчинява и Фердинанд се събира с Нина. След битката, собствениците на Каса дел Торо решават да пуснат всички бикове на свобода. Фердинанд и приятелите му започват нов живот, изпълнен с любов и свобода.